Преди много време в гората живеело куче. Самичко. Скучно му било. Приискало му се да си намери приятел, такъв, който да не се страхува от никого. Срещнал кучето в гората заек и му казал: "Хайде, зайче, с тебе да станем приятели. Заедно да живеем." "Хайде," съгласил се заекът. Вечерта си намерили място за нощувка и легнали да спят. През нощта покрай тях минала мишка. Кучето чуло шумолене, скочило и залаяло силно. Заекът изплашен се събудил, ушите му от страх треперели. "Защо лаеш?" попитало заекът кучето. "Ще ни чуе вълкът, ще дойде тук и ще ни изяде." "Не става за приятел," помислило си кучето. "От вълка се бои, а може би вълкът от нищо не се бои." На сутринта кучето се сбогувало с заека и тръгнало да търси вълка. Срещнало го в едно дере и казал: "Хайде, вълчо, с тебе да станем приятели, заедно да живеем." "Защо не?" отговорил вълкът. "Заедно ще ни бъде по-весело." През нощта легнали да спят. Покрай тях минала жабка. Кучето е чуло, скочило и залаяло силно. Вълкът от уплаха се събудил и започнал да ругае кучето. "Ах ти! Ще чуе мечката твоя лай, ще дойде тук и ще ни разкъса." И вълкът се бои, помислило си кучето. Може би е по-добре да се сприятеля с мечката. Сбукувало се кучето с вълка и отшло при мечката. "Юнак мечо, хайде да се сприятелим, заедно да живеем." "Добре," казала мечката. "Ела с мен в моята барлога." Настъпила нощта, легнали да спят, а през нощта кучето се ослушало, нещо пълзяло около барлогата, скочило и залаяло. Мечката се изплашила и се скарала на кучето. "Престани," казала. "Ще дойде човекът, кожите ще ни смъкне." "Ама че работа," помислило си кучето, и мечката се оказа страхлива. Избягало то от мечката и отшло пред човека. Човече, хайде да се сприятелим, заедно да живеем." Съгласил се човекът, нахранил кучето, топла къщичка до своята му направил. Нощно време кучето лае, домът пази, а човекът не го ругае, благодари му. От тогава човекът и кучето живеят заедно.